Здравейте на всички, аз съм Драгер и това ми е новия канал, защото миналия ми канал го взеха, нали, и го изтриха. Вече нямам никакви клипове там, смисъл, изтриха ми канала и продължавам да снимам в този. Вече снимам по-рядко. Не по-рядко, ми по-често, защото от миналия ми акаунт снимах по-рядко. Ще ви кажа да се абонирате, да лайкнете клипа и да оставите. Аз не знам какво. Чакайте, ще би нещо само. Също така ще има клипове на CS, на Minecraft и на различни игри. Хора, надявам се клипът ви е харесал. Това беше от мен. Само исках да съобщя, че това ми е новия канал. И до скоро!